Здравейте, Готов. вие сте отново с подкаста на Volleyball Explained, първо темпо. Днес имам удоволствието да приветствам като наш гост Стоян Самунев, спортен директор на Хебър, бронзов медалист от Техеран 2003 с младежкия национален отбор на световното първенство, както и, ако поправиме, ако бъркам, 7-кратен шампион на България. О, или 6, или 7. Не мога, не съм ги брал. Трябва да проверя. Твърде много са, да, ако правилна информацията, която, нали, успях да открия през годините, една титла в първия престой с Нефтохимик, после две с ЦСКА и още 4 в вече втория престой. Да, нещо, да, точно. Нефтохимик и всъщност и сега една като спортен директор на Хебър, т.е. даже частично и като треньор, но за това ще поговорим по-късно, така че вече са 8. Да. Да, ами ти всъщност се завърна в Пазарджик така след доста дълго време. Ти си оттам, започваш кариерата ти в Пазарджик. Можеш ли да разкажеш за този началния период и после в Локомотив Пловдив започваш да играеш? Началният период беше далечната 94-та година. Майка ми е бивша състезателка по волейбол. Може би от нея съм наследил така желанието да играя в волейбол и спортните качества и данни. Започнах на шега като цяло. Ходех 1-2 пъти седмично и в един момент започна, ако не се лъжа, едно ученическо първенство в града и може би тогава играхме финал с училището, което представлявах, механотехникума. И това може би запали желанието за победа в мене, желанието за борба, което ми даде начален тласък в волейбола. А всъщност, какво беше състоянието на волейбола в Пазарджик по това време, тъй като знаем, че в нови времена, така преди няколко години Хебър се възроди като отбор, влезе в първа дивизия, а сега вече постига много големи успехи? Тогава имаше школа, малко преди да започна, една или две години, имаше един отбор Анди, който се състезаваше в мъжкото първенство, но той беше за много кратко. След като започнах аз, имаше единствено само юнош. Но малко хора знаят, че след като минаха две години, значи 97-ма година, аз отидах в Левски. Тогава Слави Овъргас отиде в Пазарджик и започна да играе домакинските си мачове и лека по лека, може би тогава, започна да се развива школата наново след златното поколение, което беше преди това, братя Найденов, Димо Тонев и други известни волейболисти. А кой смяташ, че беше трамплина ти към големия волейбол в България? Тъй като, ако поправиме, ако бъркам, мисля, че имаш една година в Марек. Когато... Ти го каза, това беше трамплина за големия волейбол. Марек, тогава годината, която много ясно си спомням, когато отидах в Марек, ние станахме шампиони с Локомотив, пак се връща малко назад, за до 20 годишна възраст. И тогава отидахме аз, Тошко Алексиев и още едно момче, Владимира Тъпов, той вече мисля, че не се състезава дълги години. Отидахме в Марек. Това беше наистина трамплина и за двамата ни с Алексиев, защото това беше първата ни година на голямо ниво. Все пак попадаш в отбор с Мартин Стоев, Ивайло Гаврилов, Петър Узунов, Иван Тасев, Весо Димчев, още може би забравям някой. Людмил, но... дали не играеш още или Людмил, дай да се спомням един от двамата? Людмил също беше, Людмил започна с нас подготовка, но той отиде тогава завърши годината в Левски Сиконко. Тогавашния Левски Сиконко. И ние играхме финал на Купа България и финал на първенство.
може би щяхме да станем шампиони, ако тогава Иван Тасев и Диагонал Младен Младенов не се бяха контузили. И може би щеше да е друго, но все пак историята помни само победителите. Да, това се случва през 2003 година, а пък с Тодор Алексиев и още едно голямо, така, включително и ти поколение български волейболисти, същото това лято, 2003 година, печелите бронзов медал в Техеран. Тоест не вече тази година, миналата година пък ново златно поколение, надявам се, повтори ваш успех, даже го надмогна с едно ниво с сребърния медал. Можеш ли да разкажеш спомените ти от това световно първенство и евентуално да направиш една съпоставка с това, което пък младежите миналата година направих? Значи, това е много интересен въпрос, защото в годините назад, като по-млад състезател, винаги съм слушал така по-опитните, по-възрастните състезатели, как всяко едно поколение сравнява следващите, които са след тях, че никога няма да има подобно поколение. И винаги сме си казвали, че когато почнем да го коментираме това нещо, значи вече сме остаряли и трябва да спрем да играем волейбол. Така че мога да кажа, че имаше едно поколение, което стана втори на Еско тогава, мисля, с треньор Николай Желязков. Да, 2010-та, там 2010-та. Ники Пенчев. Точно така, да. Сега в момента ми бягат другите момчета. Мисля, че това е либо от Брамов. Гоцев мисля, че беше. Теодор Тодоров беше в този набор. Така че, може би, на период от около 10 години излиза едно поколение, което без никакъв проблем може да се противопостави, да се бори за челните позиции в света. Да, а всъщност, можеш ли да разкажеш малко за самия турнир в Техеран? Мен, честно казвам, са ми малко смътни спомените. Спомня си, че така пак на полуфинал при Пани Камъка се оказа тогава Полша с, ако правилно си спомням, лидер тогава на отбора беше Мариуш Влазли. Влазли, мисля, че беше. Той влезна като резерва тогава. Mm-hmm. Да, така е. Ние водихме 21-0 за нас на полуфинала. 24-21 втория гейм. И изгубихме 27-25 този злощастен гейм. И от тогава тръгна черната серия за българския национален отбор срещу полския национален отбор. Но ако може да направим една ретроспекция, даже наскоро, преди няколко дни с Дани Милушев и Алексиев коментирахме точно това световно първенство, ние бяхме за всички отбори в групата буквално аутсайдери. Ние сме група с отбора на Сърбия, с отбора на Италия и отбора на Словакия. Като предната година ние губиме 3-0 от отбора на Словакия и мисля, че играхме с отбора на Италия. Те даже станаха европейски шампион. Сърбите, с тях постоянно играехме финал на някакво, примерно, балканско първенство. Ясно си спомням първия ден, когато победихме 3-0 или 3-1 с Словакия. Втория ден, ранен матч, по стар български обичай, българска менталитет не може да се промени, сутрешни матчове по никакъв повод не се играят, паднахме 3-0, трети ден, изправяме се срещу европейския шампион. От това зависи кой от двата отбора продължава. Няма да забравя всъщност думите на Брунко Илиев, светла му памет, в съблекаването, каза: момчета, няма какво да губиме, да си покажем нашата игра и да ги изпращаме италянчетата да си ходят. Матчът беше бърз, 3-0, след това излезнахме от групите,
Попаднахме на отбора на Иран, който също не беше много критичен матч. Но най-запомнящ, може би, беше четвърт финала срещу Русия. Тогава ги победихме 3-1, като последния гейм, 3-0 или 3-1 всъщност, като последния гейм беше на 15 точки. Те бяха с цялото звездно поколение, които продължиха да играят и след това, които мисля, че дори спечелиха и 2008 година, някои от момчетата спечелиха медал от Олимпиада. Те бяха дошли да станат световни шампиони. Ние ги победихме без никакъв проблем. След това попаднахме на Полша и резултатът е ясен. Да, загубихме, да. Ако може да се направи сравнение, и миналата година момчетата победиха Русия, макар че вече на една фаза след това и пак Полша се оказва така черния дявол за българския национален отбор. Нали, нека се пак да споменем като отбор. Бяхте заедно с Матей Казийски, с Тошко Алексиев, с Краси Гайдарски, Дани Милушев, Боян Йорданов, Иван Станев, мисля, че Стефан Иван Стоянов. Станев, да. Иван Станев, Стефан Стоянов, Андрей Николов и Мартин Пенев. Като странно, то не е странно, но ние бяхме уникален колектив във всичките години, които прекарахме заедно в националния отбор. Много състезатели, които се опитаха, които безспорно имаха волейболни качества, които след това продължиха да играят на високо ниво. Дори някои от тях излезнаха в чужбина, играха дълги години. Не можаха да се впишат в този колектив. Може би причината е това, че ние бяхме събрани доста по-отрано заедно. С някои от момчетата сме израснали, играли сме в юношеските години и може би този колектив не можа да бъде, как да кажа, разбит отвътре. И ние си имахме страшно голямо доверие. Знаехме всеки един момент на кой може да се разчита и кой какво може да направи. След това всъщност е първият ти престой в Нефтохимик, по-краткия от двата, който е съпроводен с първа шампионска титла. Може ли да разкажеш малко повече за този период? След това пък преминаваш в ЦСКА, където също отбора се създава един много солиден отбор с успехи вече и на европейско ниво. Нефтохимик, първите две години, понеже аз тогава претърпях няколко контузии, 2004-2005 година, 2003 всъщност, 2006-та, три контузии, до които ние играхме финал. И не можахме да, нали, във всички, първенството играхме финал, даже ако не ме лъжи паметта, едната година стигнахме до четвърт финал на ЦЕФ, тогавашния топ тимс къп, мисля, че не съм много сигурен, нещо подобно. А те доста си променяха имена, да, през година. Мисля, че тогава отпаднахме от Резовия, като първия матч ги победихме в Бургас и загубихме със златен гейм в Полша. Ясно си спомням 2007 година, златен дубъл. Нищо, че тогава не бяхме толкова златен отбор. Първите две години бяхме с Матей Казийски, Дани Милушев, Иван Станев. Даже мисля, че имаше в център още едно момче от Русия. Така че бяхме доста хубави отбори, но за жалост не можахме да спечелим нищо през тези години. Поздравявахме се единствено с второто място. 2007 година тръгвахме така доста вяло, дори имаше шанс да отпаднем от Купа България, защото имаше предквалификационни турнири, тогава си спомням, но направихме дубъл. Написахме нова история тогава за Нефтохимик. Тогава казвайки се Лукойл, нали, сега вече с друго име. За ЦСКА, какво да кажа, там когато се отказах, ми зададоха един въпрос. Кой
отбор ти е любимия. Аз казах да кажем, че любимия цвят ми е червения. В ЦСКА усетих същината на волейбола. Истинския волейбол. Атмосферата с публиката, която е, малко спортисти са го усещали в България. Когато играеш пред препълнена зала и всеки един човек в залата те подкрепя, тогава наистина излезнахме един или два пъти от групите на Шампионска лига. Побеждаваш Зенит Казан, отбор, който... Два пъти даже, май. Нали, два пъти, да. Два пъти ги побеждаваме домакински мачове. Тогава стигнахме до полуфинал, отпаднахме от ЗАГСа Козлен на ЦЕФ. Сега все пак трето място не е малко в Европа. Въпреки че имахме сили да се справиме, но тогава времето ни изигра лоша шега, защото първия мач трябваше да е в Полша, си спомням, но два дни не можахме да излетиме от тук, имаше лошо време и се размениха гостуванията. Така че, може би, ако втория матч, както си беше по програма, беше в България, тогава играехме в Самоков, може би щяхме да играем финал. Да, аз между другото, това си мислех за Самоков, дали не беше доста странна тази ситуация, тъй като просто в София тогава нямаше още зала. Залата беше открита 2011 година, Арена Армец. Даже аз си спомням на един матч, феновете на ЦСКА бяха запалили димки в залата и не знам, половин час ли не се игра. Даже не си спомня кой беше матч точно, но беше доста конфузна ситуация. Това беше... И с Зират Банк играхте едната година срещу Пламен Константинов. Това беше годината, когато играхме полуфинал на ЦЕФ. Отстранихме Зират Банк. След отпадането ни от Шампионска лига, и аз си спомням тогава Пламен Константинов даде интервю и каза: не искам да играя срещу ЦСКА. Защото се предполагаше тогава, преди последния мач от групите, се предполагаше, че те ще бъдат наши съперници. И той каза: не си пожелавам да играем срещу ЦСКА. И за щастие той беше лошо сюрпризиран тогава. Срещу полски отбор, даже мисля, че тогава беше срещу Резовия, също запалиха залата феновете, образно казано, защото те запалиха димки вътре, което... Да, гледал съм, все още има клипове в интернет, които могат да се гледат. Наистина приятни изживявания. Колкото изтряски ще да изглеждат отстрани, наистина са много приятни. Усещането е неповторимо. Като цяло на волейбол, за жалост, сравнително рядко е пълна залата и това е валидно както за ЦСКА, така и за Левски. Даже при Левски имаше на два пъти, ако правилно си спомня, така доста сериозни така изтъпления. Мисля, че последния път, когато играха в Христо Ботев с Олимпиакос или с Панатинайкос, нещо подобно. Нека пак, както и с националния отбор, да споменем изключителните стезатели, с които ти имаше удоволствието тогава в този отбор на ЦСКА да стезаваш, с Ивайло Стефанов, който все още играе, с Ник Иванов, с Филип Майо, с Теодор Тодоров, с Ники Николов, Владислав Александров, който за жалост така доста млад, рано се контузи и не успя да продължи кариерата си. Антон Василев да. Беше либеро, нали така? Да, даже мисля, че той в груповата фаза беше най-добър посрещач едната година. Като статистика. Да. И Портуондо беше с вас една или две години вече, честно казано, започва да мисля. Една година мисля, че беше. Да, и вече, обаче, честно казано, понеже си спомням, че бях на един матч на ЦСКА с Ираклис вече в Арена Армец, но не си спомням дали беше 2011, 2012 или следващия. Точно така, 2011, 2012. Значи ти си бил още в ЦСКА тогава, правилно. Мисля, точно така, да. Точно така.
Да, така това че... беше единствената година, когато играхме в Арена Армеец. Да, просто вече залата беше готова. Играхте, ако правилно си спомням, с Ираклис, с Аркас и с Ноли, коли беше Ираклис, Аркас и мисля, че бяха Унтерхахен, генерале, да, тогава. Честно казвам, не си спомня трети отбор, кой беше, но мисля, че бях на тези мачове с Аркас и с... Унтерхахен, мисля, че бяха тогава. Ами, мисля, че нали, така, това е последната ти година в ЦСКА и вече след това започва този 7-8 годишен период на завръщане в Нефтохимик. Нали, няма да преминаваме в него в детайли, но кой е най-добрият ти спомен вече от този момент? Период, завръщането в Нефтохимик и нови още 4 шампионски титли. Ами... Най-запомнящите се моменти, това е спечелването на трофеите. Когато даваш максимума и получаваш максимума, което можеш да извлечеш за годината. Защото мисля, че едната година, когато станахме шампиони, дори не бяхме първи в временното класиране. Мисля, че бяхме четвърти, пети и нещо подобно, или шести, може би, си спомням. Тогава играхме в финал с Монтана, нещо подобно. Те мисля, че бяха първи. Точно така. Да, може би 2018, аз понеже гледам и да, така информацията. Да. 2018 с Монтана в финал, да. Да, може би... Да, може би тогава. И годините, примерно, които имаше хора от Пазарджик в отбора, защото тогава показваше реално, нали, по някакъв начин се отдава значение, почет на школата, от която си тръгнал. Нали, виждаш, че все пак не е било напразно. Да, всъщност и през тази година Найденов, 2018-та, точно този финал, който спомена с Монтана, Найденов вие треньор, както ти спомена и в началото. Всъщност той също с Златна. Аз мисля, че той точно тогава на полусезона мисля, че беше сменен, ако не ме лъжи паметта. Честно казваш, в момента ми... Точно тогава мисля, че дойде Ники Трасков. Точно след нова година беше, няма да... Точно така, след нова година... Играхме матч с Дупница в Дупница, когато Ники беше първият му матч като треньор на отбора. Да, ами то всъщност по този начин може да направим един така плавен преход и към следващия ми въпрос. 2 години и половина в такъв случай си играл под ръководството на Ники Желязко. Смяташ ли, че с оглед събитията, с оглед това, че той беше треньор в Баку на 2015 на националния отбор, който беше изпратен тогава за, мисля, че европейски игри бяха наречени, сега беше... Европейски олимпийски игри, да. Да, европейски олимпийски игри, което е малко странно наименование, но да, те бяха дали не останаха единствени, май след това още ни се проведоха в Минск, но те бяха с доста по-такъв статут, който не им обърнаха внимание много хората. Не съм запознат за вторите олимпийски. Да, мисля, че имаше нещо такова, но то мина буквално мина така като някаква новина, че нещо се е провело, но реално никой не им обърна внимание. Та, смяташ ли, че той е подходящия избор вече за треньор на националния отбор, защото той, нали, беше вече обявен за такъв преди известно време? Да, дори една вметка, вмъкване. Той преди на 2015-та, той за първи път тогава води отбора на Нефтохимик за половин сезон, след като смени Петю Драгиев. След това отиде на националния отбор на тези игри. Мисля, че достатъчно време съм работил с Ники. Познаваме се добре. Мисля, че да, готов е. Все пак съм за той да е треньор на националния отбор. Има достатъчния и необходимия опит, така че не мисля, че подлежи на коментар това нещо. Всъщност ти през цялата ти кариера си играл само за български клубове, защото това
такъв специален избор ли беше? Имаше ли оферти от чужбина и ако имаше, всъщност защо реши да ги пренебрегнеш и да играеш само за български клуб? Както казах в началото на разговора, през годините имах няколко тежки контузии и когато трябваше реално да играя, аз се възстановявах. 2012 година заминах за Египет, тогава за отбор на Замалек. Една вметка, че с диагонала на ЦСКА тогава играехме заедно там. Но тогава започна арабската пролет и прекратиха всяко първенство и се пребрах обратно, доиграх сезона за ЦСКА. Да, имал съм предложения за чужбина, но моя пост е такъв, че заплащането не е чак толкова високо. Така че предпочитам да си остана в България за малко по-малко, да не кажа почти същите пари, които се взимат в чужбина. Друго си е човек да си е вкъщи. Няма нужда да, как да кажа, понякога. Друго е, когато човек си е вкъщи. Да, разбира се, в крайна сметка това е личен избор на всеки, а пък и след като обстоятелствата са такива, даже аз също си мисля, че е далеч по-добър вариант. А как се стигна до завръщането в Пазарджик? И всъщност ти си спортен директор в момента. Имаш ли някакъв вариант да се върнеш все още като редови състезател, така да се каже? Не. Значи решението го взех доста... Решението да прекратя и нали всичко стана доста спонтанно. Просто с тази корона сага, която започна 2020 година, прекратиха първенството, служебни шампиони и така нататък. Не влизах да играя толкова много последната година. Единствено само ако имаше нужда или примерно матча беше много завързан тогава и в един момент прецених, че е по-добре да спра с волейбол, отколкото да губя време, защото реално за мен вече на тази възраст е губене на време, защото за да можеш да възстановиш, ти трябва да почиваш. Губиш време в тренировки, в пътуване и не можеш да се обърне време на семейството. През всичките тези години децата, тогава голямата ми дъщеря, постоянно искаше някъде да ходиме и просто нямаше как, понеже мачове, тренировки и прецених, че не е окей. И имам неприятни спомени назад в годините, когато съм играл с по-възрастни състезатели и започват леки дюдюкани отстрани, подсвирквания, айде пенсионер и такива квалификации, които не са много приятни и предпочетох да взема това решение. Да, всъщност, как се получи този контакт за връщането и точно в тази роля? И можеш ли да разкажеш всъщност? Аз бях решил по-рано. Бях решил по-рано да се пребера в Пазарджик. Още за така станаха нещата. Сработихме се добре. Екипа е... Нали, вече всички сме стиковани. Всеки знае кой за какво отговаря, какво трябва да се прави. И мисля, че това нещо се показва в времето. Виждат се и вече резултатите. Млад проект, който дава своя максимум от максимума за тази петилетка, която приключи. Така че, каквото и да говорим, все пак и без помощта на общината и лицето на господин Попов, нямаше как да се случи това нещо. Може ли да споменеш така малко повече подробности? Знаем, разбрахме така от части цялата история с този неизигран матч с Фридрихсхафен, поради невъзможността вие да пътувате. Поне на мен лично ми остана един неприятен вкус, нали, в устата, защото вие направихте
страхотен компромис тогава на първо време с Розе Ларе, за да може мачовете все пак да се изиграят, макар и двата мача в Пазарджик, докато от германска страна това не се получи и се оказва, че от друга страна, ако можем да навържем и с актуалните за жало събития и руските отбори, които сега бяха санкционирани. Аз лично не разбирам защо вместо да не се играят два от четвърт финалите, просто не се допуснат следващите два отбора по ранкинг, втори отбори от групите. Тоест не следващите, ами останалите два, тоест включително и Хебър. Значи за непътуването до Германия, според мен, лично мое мнение, не трябва да се съжалява за това нещо, защото ако бяхме пътували, вероятността да не спечелим купата беше много голяма. И в момента ние с този трофей във витрината си печелим и право за участие в ЦЕФ за следващата година, евротурнири, гарантирани. Следователно, ако бяхме заминали и не бяхме спечелили купата, не се знаеше дали щяхме да се класираме напред в груповата фаза на Шампионска лига. И ако се класираме за четвърт финалите, какво печелим? Какво право ни дава? Според мен никакво. И не трябва да се отдава такова значение. Сега има и до година ще имаме шанс за това нещо. А доколкото дали не са допуснати, защо не се допускат другите отбори, може би защото все пак всички, това вече са минали събития, датът не може да е с задна дата, според мене. Да се допуснат отбори да участват по-напред в лигата, защото те не са спечели своето право. И другото, което е, всички федерации вече е направена програмата за първенството до края. Съответно и графика за мачовете от Шампионска лига и вътрешните първенства. Ако ние бъдем допуснати, това значи, че нашето първенство трябва да бъде разместено до не знам каква степен. Все пак да не забравяме, че младежкият национален отбор, който Мартин Стоев е треньор, имат квалификация за световно, мисля. И ще имаме пауза от 2 седмици, което значи, че ние трябваше да имаме много отложени мачове и няма да може да ги изиграеме до плейофите. А плейофите почват на 23 март. В началото мисля, че беше тази пауза между още 10 и просто според мен не трябва да се прави някаква съпоставка и някакви празни надежди, че можеше да направим нещо по-голямо. Да, ами така, ако мога да завърша с един въпрос, свързан с треньорската професия, понеже ти по неволя и по така неприятна причина през миналия сезон в плейофите накрая беше и треньор. Допадна ли ти да си треньор? Поправи ме, мисля, че беше в полуфиналната серия, беше да, се наложи да си треньор, нали така? Да, точно така, да. С Локомотив Пловдив. Единственото, което ми допадна от това нещо, беше, че беше чувството, което е след като си свършил работата и си удовлетворен победата. Но всичко останало не. Мисля, че тази професия не е за мене, поради проста причина, че трябва да умееш да управляваш тези характери, да ги наречеме така, защото всеки е сам по себе си, всеки има свои виждания, винаги има някой недоволен или на някой, който нещо не му харесва. И не е моята професия, така го виждам. Нямам желание, никога не съм имал желание да бъда треньор. Просто и тогава го заявих и продължавам да го заявявам. А как се стигна
Не, ще ги обединя направо в един въпрос, тъй като все пак е в подобна линия. На първо място, въобще до идеята Сашо Попов да поеме ЦСКА, да поеме Хебър, защото даже си спомням един много култов момент по време един от матч от финалната серия, как Чавдар Мария, втория съдия, се обърна към съдийската маса и понеже виждаше Сашо Попов и каза чалендж за ЦСКА. Чалендж за ЦСКА, да. Значи. Ние бяхме провели един разговор малко по-рано, преди да свърши първенството с Сашо Попов. Играехме един матч в София, но нямам спомен дали беше официален или приятелска среща. Тогава след края на матча дали влезнахме в офиса на Александър Попов и след матча казваме си своите виждания. На матча присъства и кмета на Пазарджик Тодор Попов. Той влезна, започнахме да разговаряме на тази тема. Той каза, нали, не е момента да се разговаря за... Не е уместно, не е момента, все пак каквото и да си говорим, Александър Попов е отдал живота си на ЦСКА, но в един момент, защото ние така поддържахме връзка с него и продължаваме да поддържаме, и мисля, че те играха с Русе и не се знаеше какво ще се случи, дали те ще продължат или ще отпаднат в плейофната серия. И се чухме и го обсъдихме варианта. Той каза, искаш ли да дойда като, нали, да довърша сезона. След като ние приключихме с ЦСКА, аз му казах, да, абсолютно съм за това нещо. Дори ще бъде много, много полезно. И съответно резултатът е ясен. Да, шампионска титла накрая. Крайна сметка обаче Александър Попов не остана треньор на Хебър. Треньор на Хебър в момента е Камило Плачи. Как стана там връзката? И също, ако мога да добавя, и за Якопо Масари, тъй като такива имена в българския волейбол, особено чужденци, пък още по-малко италианци, още повече всъщност италианци, рядко идват да играят в България. Започнахме да търсиме, след като Александър Попов отказа да застане начело на отбора на Хебър, започнахме да търсиме различни варианти за треньори, започнахме да звъниме на различни менеджери и така, в един момент така се случиха нещата. Якопо Масари, това си е попадение на Камило Плачи. Той разговаря с него и го убеди да дойде. Да, и след това вече знаем историята. Трудно начало в плейофните кръгове на Шампионската лига, но в крайна сметка успешен техен край и три победи в груповата фаза. Така че първият български отбор, който след 5 годишно прекъсване игра в групите на Шампионската лига, и аз пожелавам на успех и се надявам, че до година всъщност поправиме, нямаме възможност все още да имаме директен отбор в групите, нали, ако разбира се, ако Хебър стане отново шампион, това е, нали, предпоставката. Пък и който иде, за жалост, така има да се работи в тази посока, но се надявам, че до няколко години това ще се случи. Надявам се аз също, да, защото примерно тези, ако според мене и до година отбор прескочи квалификационните кръгове и влезне в Шампионска лига, мисля, че след това ще спечелим и право за директно в поставената схема на Шампионска лига. Да, както което... всъщност стана при жените, тъй като те два пъти, мисля, че или три пъти влизаха през квалификации, след това придобиха за дълго време участие в вече директно в групите. Да, точно така. Но все пак си е постижение. 6 мача в квалификационните групи да се с победа. 5 всъщност, защото първия мач го загубихме в Испания. Да.
Ами, благодаря ти отново за това, че прие поканата да участваш в подкаста и ти пожелавам успех, на Хебър. Първо, разбира се, в първенството и след това вече в европейските турнири на, ще да кажа, на лято, но по-скоро на есен. В волейбола те започват по-късно за сравнение пърно с футбола, да речем, където още лятото започват. И много наистина ти благодаря. Моля, благодаря и аз. Уважаеми слушатели, зрители, благодаря ви отново, че ни гледахте или ни слушате и се надявам, че историята, разказана от Стоян Самонев, ви е била достатъчно интересна. Убеден съм всъщност, че е било така и се надявам да ни слушате и гледате и следващия път. Чао!